Здравейте хора, аз съм Бошко Стоянов. Сега ще чуете велико стихотворение, което е написано от Христо Ботев, Хайдути. Ено твой дядо Кавало след теб да викне запева песни, юнашки хайдучки, песни за век ти войводи. За чавдар страшен хайдути, за чавдар век та войвода, силата петка стръщика. Да чуят моми и момци, по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви деца ражда и сега българска майка юнашка. Какви момци хранила и днеска нашата земя хубава. Ах, че мен дядо дойде, любовни песни да слушам, аз сам за тегло да пея за тегло дядо си ромашко и за своите си кахари черни ядове. Тъжно ми, дядо, жално ми, ала засвири, не бой се. Аз този сърце нашко глас има мерен за горските коме, никой не чуе песента, ще се пронесе по гори и по долища. Горите ще е пълн, долища ще потоят. И тъгата ми ще мине, тъгата дядо от сърце. Пък който иска да тегли, тежко му и маш ще каже, накът тегло не търпи, ала съм думал и думам. Блазе му, който умее за чест и воля да мъсти, добро му добро прави, лошия стожа по глава, пък ще си викна песента. Кой не знае чавдар и вода, кой не е слушал за него, чурбаджели, изелик или от турските сердари, овчарни попълнятели, пък клечи си ромаси. Волил вече вдар дружина тъкмо до 20 години и страшен беше хайдути за чурбаджи и турци, за клечи си ромаси, криво вече вдар войвода. Зато и му пее песента, за странджа бъдир гората, на един пирен тревата, мейн кава приглаша и сега се биглажа тварка от бяло море до Дунав по румелийски полета. Един бе чавдар и вода, един на баща и майка, един на вярна дружина. Мъничък майка остави, глупав от татка отдели, без сестра чавдар, без братец, ни иде някой дружина, един сал вуйка и селник и 9 мина дружина. Хлапак 12 годишен овчар го даде на майка му по чужи врата да ходи, на чуж хляб да се научи, да устоя чавдар, що стоя с тяло и ден да пладня. И какво да ни случери? Голяма армаган на майка, те с тежки думи отроми. Що ме си майко продава? На чужо село Аргатин, овци и кози да паса, да ми се смеят хората, да има бабоща вода на коз, да те измина дружина. 3 кази да наплашим, да ваде и стара планина. Аз привучена седя при този ромашки и задни. Копилите да му да бая, час по час да ме накопва. Съм се ясно вълчил, че човек няма да стара. Проклет бил човек, вуйка ми, проклет е майко, казвам си. Неща при него да седя, копилето му да бавя и красите му да завръщам. Я ли ги страх и псета, при татка искам да ида, при татка стара планина. Татко ми да ме научи, на къвто иска занаят. Зави се, майка, за Мая, камък и падна на сърце. Гледа си в очи чавдара, в очи черни и големи. Гладил му глава къдрава, ръда клетата плаче. Чавдаря плахо изгледа и със сълзи той на очи. Майка си бърже попита. Кажи ми, мале, що плачеш? Да не са татка хванали или убили. Та ти си Мая остава сирота, гладна и жадна. Прегърна майка чавдара в очи го, черни целуна, въздъхна да му продума. За тебе плача чавдаре, за тебе дете хубаво, писано шарено. Ти ми си синко едничък, едничък още мъничък, а лошо да не хвъртуваш. Как ще майка прежали да идеш син, козата с татка си хайдучин, като ще станеш на книга да се изучиш, майца си писма напишеш, кога на гробет отидеш. Рипна ми чавдар от радост, че при татка си ще иде страшни хайдучи да види на хайдушкото сборище. А майка ядна, жалостна, дете си мило прегърна и пак заръда заплака. Благодаря за вниманието!